И така, твой ден продължава, уважаеми зрители, онлайн матури и нова визия за учебните програми, дискусия с родители и учители за предложенията на Министерството на образованието. Поканихме Ирина Манушева, която е бивш учител, преводач и майка на три деца, а Данко Калапиш, директор на 107-о училище, основно училище, е на пряката ни линия. Здравейте! Здравейте! Ще си позволя първо да дам думата на госпожа Манушева. Как посрещате идеята за онлайн матури? Още от следващата година, ако може. Здравейте! Честно казано, за мен основният проблем е изобщо разговорът за тези матури и какво правим с тях. Дали те ще бъдат онлайн или не, всъщност измества фокуса от основния въпрос. Защо правим тези матури на различните етапи, и за четвърти, и за седми, и за десети клас? Какво оценяваме с тях, какво измерваме, за какво ни служат резултатите? Това означава ли, че вие по-скоро мислите, че от част от тези матури в конкретните етапи от учебния процес на едно дете са ненужни? Неефективни. Смятам, че в сегашния си вид те са направо вредни. Вредни? Защо? Защото, особено всички го знаем за седми клас, те практически разширяват ножицата между училищата, което е един от основните проблеми в нашето образование. За съжаление, напоследък се наблюдава подобна тенденция и с матурите, тъй наречени, това са националните външни оценявания за четвърти клас, където също много училища вече започват да използват резултатите от тях за прием в различни паралелки. Всичко това са едни доста опасни практики. Видяхме докъде стигна разширяването на ножицата в гимназиите. Много е важно да по някакъв начин да узаптим този процес. Вместо това ние го задълбочихме с задължителното профилиране от 2016 насам. И мисля, че вместо да си говорим в какъв формат точно, по какъв начин, дали онлайн или на хартия, да провеждаме всички изпити, външните оценявания за децата, трябва сериозно си зададем въпроса какво искаме от тези изпити, какво измерваме с тях, как тълкуваме резултатите. Добре. За да ни бъдат полезни за всички. Добре, господин Калапиш, идвам към вас, за да ви присъединя към нашия разговор. Вредни матури, казва госпожа Манушева, с свои аргументи и мотиви за това как се разтваря ножицата между различните учебни заведения и неефективността на матурите като смисъл и резултати, които би следвало да се гонят през тях. Какво е вашето мнение като директор? Аз не бих бил толкова краен, не бих нарекал матурите в никакъв случай вредни. Ще акцентирам върху седмия клас, където госпожа Манушева казва, че се разширява ножицата. Ние всъщност нямаме никакъв друг механизъм, по който да правим класирането след завършено основно образование, респективно след седми клас. Друга тема е формата, начина какво точно мерим. Да, това разбира се може да бъде обект на доста разговори, но аз лично ще се акцентирам върху основната тема. Аз пък ще този въпрос няма да го засягам, тъй като смятам, че в рамките на... Кой въпрос, извинявайте, изгубих се за момент. Моля ви, кажете, кой въпрос няма да засягате, не разбрах. Въпросът дали са полезни, вредни матури, мисля, че в момента не го коментираме въпроса, това, което е по-важно за нас в случая, поне от това, което Министерството извади като новина, е да разберем дали всъщност имаме готовност да ги провеждаме в формата, в който искат да се случва, т.е. онлайн. Аз да ви кажа, тук съм по-склонна да се съглася с госпожа Манушева, че да ви кажа честно, формата едва ли би ме вълнувал като родител, отколкото резултата, който носи за детето ми и за неговото напредване в образованието, матурата. Искам да ви кажа, че формат в онлайн вариант измерва едни компетентности. Формат в хартиен вариант вече измерва друг вид компетентности. Защото пределно ви е ясно, че в онлайн формат не може да се чертае, не може да се извлича информация от текст. Тоест, то може, но няма да се измерва тези умения, които измерваме в момент. Така че за мен пък наистина е важно да знаем, ако ги правим в този формат, къде ги правим. Пак ще кажа, да. Има какво да коментираме по темата за това дали са ефективни, дали са полезни, в кой клас трябва да ги има, къде трябва да се случват. Да. И пак ще кажа, нямаме друг механизъм на този етап,
по който да реализираме план приема след завършено основно образование. За другите два етапа не коментирам тяхната полезност. Връщам ви на формата, защото казвате нещо важно и което пропуснах да фокусирам в разговора ни. Формата по отношение на възможни задачи, които могат да се изпълняват на хартия, но не могат да се изпълняват онлайн. Да разбирам ли, че вие сте тревожен и леко скептичен по отношение на предложения онлайн формат? Тревожен не бих казал, по-скоро несигурен в това, което би могло да се случи като вариант. Защото да, има много плюсове. Електронната матура има много плюсове. Премахваме изцяло оценителите. Защото един електронен тест се измерва моментално, се проверява през система. Но въпросът е наистина какво ще измерваме през него, защото формата на задачите наистина е различен. Представете си, например, тъй като се говори за НВО в четвърти клас, една диктовка как ще я направим на компютър? Тоест ние ще измерваме бързината на писане на децата през компютър или ще измерваме неговата грамотност. Нали, затова казвам, че формата трябва да бъде много добре обмислен, за да се прецени дали ще бъде полезен, ефективен или дали просто ще измерваме дигиталните компетентности на тези деца. Добре. Разбира се, това е нещо, което аз не го виждам да се случи в близката една година. Категоричен сте в това. Госпожо Манушева, какво мислите? Вие има ли пресечна точка по отношение на тези опасения за онлайн формата, които могат да възникват като проблеми вече в бъдеще? Разбира се, всъщност мисля, че ние имаме много тук сериозно засичане във вижданията. Господин Калапиш каза същото, ние трябва да преценим какво всъщност измерваме. Това е и моята теза. Като казвам, че те са вредни, тези външни оценявания в момента, аз имам предвид точно това, че ние ги провеждаме без да знаем какво измерваме за какво ползваме резултатите. Той казва на практика същото, ако правилно разбирам. Нали, ако в момента променим формата, ние изместваме фокуса на това, което измерваме. Затова личното ми мнение и на редица организации, които работят за реформа в образованието, е, че трябва да проведем много сериозен разговор за това, кои са съществените проблеми при нас и как можем да използваме този механизъм на външните оценявания, за да може да проследим ефектите от различните мерки. Важна ли е политическата стабилност за този разговор? Разбира се, че е важно, но това е един надполитически въпрос, ако разбираме под политика, партийната политика. Под политика визирам важен... тук да имаме редовен кабинет, редовен министър на образованието. Да, разбрахме. Видно точно това е една... политиката в образованието трябва да бъде нещо, за което ние като общество да се споразумеем и то да бъде спазвано с приемственост от различните кабинети. Да бъде ясно, че това е приоритет на нашето общество. И това, за което се разберем, политиката в образованието в оня древен смисъл на политика като управление на полиса, на начин на развитие на цялото общество, това нещо да имаме договорка между всички политически сили, че независимо как се сменят кабинетите, това, до което ние стигнем като обществен консенсус, ще бъде прилагано, докато постигнем едно по-смислено и полезно образование и за децата, и подрастващите, и за цялото ни общество. Конкретно, освен този разговор за матурите, смисъл от тях, резултатите, които дават, в кои етапи от образованието да се провеждат и вече в какъв формат, какво друго трябва да стои на дневен ред и с което да се захванат следващите народни представители в 50-я поред парламент и евентуално следващите управленци в следващия редовен кабинет след 9 юни? Смятам, че на първо време трябва да малко да възпарем промените на парче. Ние постоянно предприемаме някакви малки реформи в образованието, без да направим сериозен анализ на проблемите, които имаме. Без да попитаме директните потребители на образованието всъщност какво търсят, какви са техните проблеми и какво ще им бъде полезно. Да не забравяме, че възприехме едно такава голяма промяна като задължителното профилиране или насочване към професионална паралелка, без да попитаме всъщност подрастващите дали желаят да се профилират или не. И то в един много особен момент от цивилизационната ни история.
Така че трябва да проведем, както вече споменах, съжалявам, че се повтарям, но един обществен разговор на много широка основа за това какво целим изобщо с образованието си, след това да видим по какъв начин можем да го постигаме. И това, между другото, са стъпките, които предприемат редица образователни системи в момента в света. И ако погледнете най-успешните системи, и като финландската, и като естонската, и сега Уелс проведе наскоро много сериозна реформа в образованието си, всички те започват точно от това, да си зададат въпроса каква е целта ни и как можем да я постигнем, а след това да използваме всички инструменти, с които разполагаме, за да проследяваме как се развиват нашата идея и дали постигаме целите, които сме си поставили. Благодаря ви, госпожо Манушева, за това участие. Господин Калапиш, финални думи от вас по същия въпрос. На къде трябва да се гледа след 9 юни по отношение на образованието? Защото, да ви кажа честно, чувам как това е велик първи приоритет на абсолютно всички партии, които се борят за нашето доверие като избиратели. Обаче... Да. Аз съм 21 години в системата на образованието. Като учител, като директор, съответно горе-долу 50 на 50 като време. В интерес на истината всички ние го чуваме това как е наистина голям приоритет. От изключителна важност е, който и да дойде, както каза и госпожа Манушева, първа точка да не се правят промените на парче и на малки крачки, защото те не помагат. И втора точка да се умеем така да го направим, че да бъде наистина да има приемственост между различните правителства. Благодаря ви много. Така ще да се случват нещата в правилната посока за нашите деца. Благодаря ви много. Тепърва ще водим този разговор и ще ви поканим отново. И на двама ви благодаря за приятата покана. Уважаеми зрители, време е за новините. 9 часа и 58 минути.